Улица Никола Попов е една от най-оживените в град Средец. По нея минава и трафикът от Бургас за Ямбол. От години пътното платно бе в окаяно състояние. Наистина имаше изключително много забележки по този път. Имаше дупки с огромни кратери. Много от моите съграждани го наричаха лунния преход. Да, наистина така, но в крайна сметка извършихме текущ ремонт, като попълнихме определените участъци с асфалтова смес, така че за в момента мисля, че ремонтът е извършен добре и хората могат да се възползват от него. Пътя е от републиканска пътна категория, но всяка година община Средец сключва договор с агенция пътна инфраструктура Бургас, областно пътно Бургас за поддържане през зимния период и през летния период, като средства за ремонт се осигуряват от държавата. От следващата седмица ще започнат ремонтни дейности и по още две важни улици в общинския център. Предстои обновяване на четвъртокласната пътна мрежа, която е общинска. Фирмата вече е избрана, фирмата е изпълнител, така че започнем ремонт и по отсечките от разклона за село Малина Суходол, Орлинци Суходол, Средец Белила Проход и съответно и ще почистим различни участъци от дървета и храсти, които са навлезли в пътната настилка от четвъртокласна пътна мрежа. От община Средец се надяват, че през октомври времето ще е хубаво, така че планираните пътни ремонти да се изпълнят в качествено и в срок.